Здравейте, аз съм доктор Марио Янакиев и искам днес да си поговорим за една тема, която много вълнува младите майки, която подробно съм я разгледал в моята книга "От нула". Въпросът е: да се дава ли на бебето вода, когато е на кърма? За мен той е толкова странен този въпрос, колкото и някой да му пита, въобще трябва ли да се изкарва бебето навън. Според мен, на бебето трябва да се дава вода, независимо на какъв вид хранене е. Още повече и на кърма да бъде. Водната обмяна на бебето е гениална и то само регулира количеството вода, което трябва да поеме. Просто ние трябва да му го поднасяме, то не може само. Ние трябва да му поднасяме водата. Има състояния, които са опасни, ако не подаваме вода за здравето на детето. Това състояние се появява още първата седмица и то се нарича жадна треска. При него бебето повишава температурата до 38 градуса, става свръхвъзбудимо или напротив отпуснато, а кожата и видимите легавици са много сухи. Това състояние се дължи на дехидратация, на загуба на вода чрез храна или чрез урината, а също и чрез честото дишане, при което също се губят течности. Подаването на вода е задължително и животоспасяващо. Ако в първите 24 часа майките не подадат вода, независимо, че смятат, че го кърмат правилно, то детето ще постъпи в интензивен сектор на някоя клиника и нищо добро не ни чака. Нека да вървим напред. Детето на 1 месец, дори да получава оптимално количество кърма, то ще тежи някъде около 4 кг, ще е качило 1 кг. Неговите потребности вода са 150 мл на килограм тегло, следователно около 600 мл. И ако имаме предвид, че кърмата съдържа 90% вода, на пръв поглед напълно задоволяваме водните потребности от кърменето. Но само на пръв поглед. Ако бебето е със запушено носле, то започва по-често да диша. Повече излъчва вода и течности. Ако бебето се изходи 2-3 пъти диарийно, също ще има малко повече загуби. Ако майката си мисли, че изстига кърмата, а не е така, ние ще чакаме цял месец, за да направим контролно оттегляне при детска консултация и тогава да се уверим, че детето е страдало от вода. А развитието на нервната система през първия месец е много динамична и то зависи от водната обмяна. Така че, майки, давайте на бебето вода. И сега най-важните въпроси. Каква вода? За мен трябва да бъде ниско минерализирана. Девин розов етикет върши много добра работа. И също така има и много други бебешки води, които са с много добро качество. Кога трябва да се подава водата? Между храненето. Половин час преди и половин час след хранене не се подава вода. С изключение на веднага след храненето се дават 1-2 глътки, за да може да се изчисти остатъка от кърмата по устата. Трябва ли да се подслажда водата? Категорично не. Само изключение има случаите, когато детето има жълтеница, тогава лекар ще изпише дори не обикновена вода, а 5% на глюкоза. Довиждане до следващия път, когато ще се поговорим за други важни теми, които съм засегнал в книгата "От нула".